Не само в България, в целия свят COVID-19 обърна икономически и социалния живот с главата надолу. Как се съвзема 11-милионния китайски град Ухан, който беше епицентър на пандемията, вижте. След почти една година в пандемия, в много страни по света стартират кампании за вакцинация срещу коронавирус. Най-големите разработчици на ваксини очакват да произведат над 5 милиарда дози ваксини до 2021. При две необходими вакцинации бройката ще стигне за около една трета от населението. Тоест ще мине известно време преди всички близо 8 милиарда души по света да могат да бъдат вакцинирани, а вирусът не чака. Вече 2 милиона души са починали от COVID-19 и броят на заразените продължава да расте. Много държави все още са в локдаун. Общественият живот е спрял, много хора са в тежко положение. В Ухан, Китай обаче, търсят нормалност, макар че пандемията се завръща в други части на страната. Той пее за любовта, съдбата и щастието. Няма COVID в песните му. Китайски хип-хоп в Ухан, мястото, където започна всичко. Тук в концертната зала само маските напомнят за коронавируса. И въпреки това хората все още спазват дистанция. Поне малко. Заради пандемията от много дълго време не сме били на концерт. Много съм развълнувана. Хората в Ухан правят онова, за което много хора по света само мечтаят. Те са безгрижни, празнуват, забравят за COVID. Всички бяха оплашени по време на пандемията. Сега се подобрява. Да се върнем малко назад. Много хора се заразиха с коронавирус на рибния пазар в Ухан. Правителството се опита да прикрие сериозността на ситуацията. Ние заминахме за Ухан в търсене на факти и заварихме град в извънредно положение. Препълнени болници. Към днешна дата има големи съмнения дали официалният брой на заразените и смъртните случаи отговаря на истината. Два дни след нашето посещение градът беше напълно отцепен. 11 милиона души в локдаун. Един от тези жители е Ян Цун. По време на пандемията той става блогър и показва ежедневието на семейството си. Взехме интервю от него чрез конферентна връзка. Синът ми вече е забравил, че навън има детски площадки. Първото му видео е гледано 30 милиона пъти. Ян Цун бива дезинфекциран от жена си, преди да влезе в апартамента. Тогава светът наблюдаваше Китай, макар вирусът да изглеждаше много далеч. Само за една нощ сме събрали още 130 хиляди последователи. Посещаваме Ян Цун в дома му една година след избухването на пандемията. Приема ни с жена си и малкия си син. Страхът от вируса все още съществува. Семейството остава доброволно в карантина за още 2 месеца. Не съжаляват за избора си. Няма достатъчно доверие в правителството. Сега най-голямата им грижа е как да оцелеят финансово. Епидемията имаше огромни икономически последици за всички нас. Затова провинция Хубей реши, че парковете и атракциите ще са безплатни. Надяваме се, че това ще помогне да се повиши потреблението. Страхът сега е от втора вълна. Няма да я понесат финансово. В същото време се гордеят със своята страна и със себе си, че са издържали локдауна. Липсваше ни свободата. Исках да излизам навън. Останах без доходи, а трябваше да изплащам заема за апартамента си всеки месец. Можем да ядем по-малко, да харчим по-малко пари, да пестим, но заема трябва да го оплащам. На заден план виждате мебелите от магазина за чай на жена му, който е фалирал, като много други малки магазини, които не фигурират в нито една статистика. Ян Цун ни показва бизнеса си. Школа за шофьори на багери. Първата половин година е претърпял големи загуби. По принцип би трябвало да има най-новите багери в школата си, но сега парите не достигат. Взех назаем пари, за да купя 2 нови багера.
От февруари не мога да приемам курсисти и не съм спечелил нищо. Не съм имал курсисти от дълго време. Днешният Ухан има много лица. За страната това е град-герой, защото е оцелял след вируса и локдауна. Това е и историята, която разказват на посетителите на изложба в Ухан. Разбира се, китайският президент Си е най-големият герой тук. На него са посветени две зали. Символика, която трябва да подсили образа му на грижовен държавен глава. Борбата срещу COVID и успехът на Китай са негови. Лекарите, медицинските сестри и войниците символизират общността. За мнозина китайци изложбата е патриотичен дълг. Хората на Ухан са страхотни, а китайската нация е велика. Китай се справи много добре. Но Ухан е и град на губещите. Много малки магазини и търговци се налага да затворят, за да се борят за икономическо оцеляване и не са част от епичната епопея на Китай. Ухан е град на много заразени и мъртви. По време на снимките ни, мнозина критикуваха икономическите последици зад камера. Срещаме един човек, който се чувства изоставен. Помагал като доброволец безплатно. Сега той не знае как да свърже двата края. Един дребен служител, който се страхува, но въпреки това иска да говори. Много сме ядосани, че правителството не реагира по-рано. Много сме ядосани, защото винаги действат така. Казват, че не е толкова зле. След това се прикриват. Всеки се страхува да не сбърка и изгуби работата си. Всеки иска да напълни купата си с рис. Градът, който виждаме днес, блести и празнува своя успех. И все пак се забелязват пукнатините, които пропагандата толкова се опитва да прикрие. Страхът от репресия е по-голям от страха от възможна нова вълна на болестта. Китай не иска и да чува за това. Вирусът е бил удържан чрез радикален локдаун. И това е част от него. Хората са обединени.